Здравейте! Тема днес в Риото е Aegis T200. Или по-скоро нещо, което се случва понякога с големите дисплеи. Да ви кажа за какво става въпрос. Тук е един мод, който работи, а тук е един мод, който работи, ама не точно. Да обясня за какво става въпрос. Ето, включваме го. След което може да го заключим и съответно да го отключим. И така нататък. Това е мода, който работи. Сега да видим същата история с аналогичен мод, който, както виждате, е в тотално ново състояние. Почти. Не е ожорен никъде, няма никакви следи. Добре, включваме. Така, Site Unlock. Да, ама нихуя. Така. Иначе бутона Hardware не работи. Обаче не работи тъча. Както не работи и този бутон, защото е заключен от тъча. Така. Какво ни остава? Остава ни да се опитаме да го разгубим. Разгубяването на... Не съм правил на подобен мод. Мисля, че ще е така нереко, но в край на краища трябва да се опита. Да започваме.
Така, видяхте снимките от разглобяването. Това, което остава след разглобяването, е тази пластмасова чорупка, в която вътре е платката. За съжаление, достъпа до платката е през това стъкло. Това стъкло е залепено, много здраво, и не можа да се отдели на температури до 90 градуса. Не знам дали е залепено с надеждата, с намерението, т.е. това нещо да може да се отрепи, или е залепено с твърдото намерение никога да не можеш да стигнеш по никакъв начин до електрониката. Не знам защо си мисля обаче, че това е второто решение. Сега, аз ще се опитам, разбира се, да го нагрея още. Няма никакъв проблем. Тавата дига до 300 градуса. Но искрено се съмнявам, че от това ще излезе нещо. Най-много да се получи едно голямо нищо. Но то и в момента е едно голямо нищо, защото устройството не функционира без тъчпада. Да опитаме да осегнем пейзажа още. Така, каквото можахме, как се казва, направихме. На около между 100 и 120 градуса дисплея сдаде багажа. Реко му избега червеното. Не знам дали ще се възстанови, но въпреки това нагряване, това стъкло просто не мръдна по никакъв начин. Това означава, че това нещо е тотално залепено веднъж завинаги. За съжаление, трябва да се признае, че GeekVape, колкото и една от любимите ми фирми да е, това не е продукта, който бих препоръчал. Става въпрос, той работи. Работи надежно, работи хубаво. Но, когато се скапе, няма никаква възможност за ремонт. Ама съвсем никаква. Това беше всичко от мене, от Smoking Maniac, за неуспешния ремонт на Aegis T200. От мен до скоро виждане.